Pa, snizele vi se armički. Jurite, ka? Dobodni večer. Gde si ga jačko prav? Така? После така? Това така? И най-накрая? Го навиваш на рова. Е така я са научили. Нют, от енджерето са, че словиш такова? Зелефлис. Да. И точно се сложи от тия, Юри. Еле, къде? С късани, къде не стават зелефлис. Аха, аха. Ма ти едно стана, его. Я не знам. Дали да взема нова широкото? Я не знам. А, Юрий, какво ще кажеш ти? Няма слагам друг. Опа! Хайди! Зелеви, постни сърми. Сега ще срееш кучанчето. Сърми за бъдни вечер. Тамане. Още една ще направим. Малко много. Още една ще направим. А ще стои на някои от тъйките работи. И в гадя на момчетата. Таве, хайде, ти сега си остани с стари обещи и по Икиндия ще ги чакаме момчетата у дома. Така да на това, вечера на това това. Хайде се, Зарко! Днес нашият екип е път в Козареве, за да заснемем филм за Пътни вечер и Коледа. Нека да уточним за нашите зрители, къде се намира Козаревец, колко е голямо
Козаревец е разположен в долината на река Янтра, на 18 км от нашата стара столица Бирата и на 9 км от нашия общински център, град Лясковец. Това е едно село, което е изключително... И са викаш, тенджерето вода се пълни, а? Пълни се? Да не е до горе. Ами като почне да врие, пресмуква. Възникването на село Козаревец е сравнително късно през 18 век. Но отгоре нещо чиния ли се сага или? Гласи, че негов основател е заселил се в местността пастир, който бягал от Геранския бей. Предполага се, че от пастира Козар, при когото става заселването или от многобройните кози отглеждани в селото, то било наречено Козарево, а по-късно Козаревец. Миналото нещо село се отключува и със своя крепетен храм, за който споменава и професор Ивачик в книгата си Пътуване из България. Не са известни до сега писмени паметници, от които да се разбере кога и как е възникнало село Козаревец на сегашното си място. Айде. Са обаче предания за него последната, според които то се е местило 4 пъти. В местностите Големия кладенец, Селището, Попенец и разни. А татко, ако ни аресат, пак и правиш, бе? Поне зелеви шума има. Които днес показваме на зрителите. Разбира се, читалищният календар е изключително богат. Голяма част от традиционните празници и инициативи се правят съвместно с културен клуб на пенсионера Здравец и кметство Козаревец. Като започнем още от зимните празници с бъдни вечери.